Лидерът визионер е вдъхновяващо четиво, което се фокусира върху силата на визията в бизнеса и лидерството. Авторът Майкъл Хаят подчертава, че ясната и убедителна визия е критична за успеха на всяка организация и предлага практически инструменти за нейното създаване и прилагане. Според автора, визията е двигател, който задвижва както индивидуалната мотивация, така и колективните усилия. Той разглежда визията не само като амбициозна цел, но и като средство за мобилизиране на ресурсите и стимулиране на екипа. Хаят предлага 10 конкретни решения, които могат да помогнат на лидерите да развият и разгърнат своята визия, да сплутят екипа си около нея и да преодолеят предизвикателствата по пътя към реализацията й. Книгата е базирана на 40-годишния опит на Хаят като предприемач и лидер и е обогатена с примери от реалния бизнес свят. Тя разглежда визията като основна съставка на успешното лидерство и представя 6 инструмента за нейното създаване. Чрез тези инструкции читателят научава как да създаде неустоима визия, да я направи ясна и вдъхновяваща и как да я превърне в практически планове, които водят до реални резултати. Лидерът визионер е полезна книга, подходяща за всеки, който иска да подобри своите лидерски умения и да постигне по-голям успех в бизнеса и управлението. Тя предлага ценни уроци и стратегии, приложими в различен бизнес контекст и може да помогне на лидерите да се адаптират и да процъфтяват в динамичната бизнес среда на днешния свят.